Ле-ле, нещо интересно. Слушам, че на чернокожите в Калифорния ще ли не им плащат по 5 милиона обезщетения. Та, за Йен Столтенбърг. Предлагам много бързичко да напусне поста си и да потърси Кирил там долу. Кирил, долу. Да го потърси смисъл и да видя да се опознаят. Да. И така. А пък на господин Мъск също му предлагам като иноватор да поддържа плана, който сам е участвал в сътворяването му. Да започне, освен Марс, да се заглежда към Венера вече, защото ако приемем, че Марс ще му е в ръчичките, той трябва да се запознае добре как да върти двата проекта едновременно. Така.